32 години от живота на Златко Киров са преминали в армията. Рискът и опасностите са част от всекидневието му години наред. Работил е в криминалния отдел на полицията, бил е на 3 мисии в Афганистан. Казва, че спомените за тях трудно могат да се заличат. Още помни датата 4 юли 2012 година, когато талибаните атакуват американската база в Кабул. Взривяват 20 тонни цистерни с пропан, бутан и бензин, а пламъците се издигат на 200-300 метра височина. Толкова голяма е взривната вълна и горещо, че във въздуха спокойно можеш да се запалиш цигара. То е направо ужасно. Униформата те залепва за тебе. И така нямахме около 3 часа някъде бяха взривовете. Според мен над 20-25 цистерни гръмнаха. Златко Киров от 4 години е пенсионер, но не от хората, които могат да се стоят вкъщи. Сега е таксиметров шофьор. Често разказва на клиентите си за опасните мисии, в които е участвал. Още помни как над главата му летят ракети и се взривяват във френската мисия. Всичко това става на метри от базата Уерхаус, където служи. А атаката е на Велик ден през 2012. Бяхме се върнали с моя колега Богдан Николов от патрул около Кабул и в един момент колежката само каза ракети и се започна някаква стрелба луда. РПГ-та лети, виждаш ракета направо, РПГ-то лети и след малко някой камион се взривява. Значи талибаните превземат някаква сграда на около 100 метра от нашата база. В това време всички грабваме автоматите, разбира се, и главната задача на военната полиция е да охранява главния щаб на базата. Оттам всичко се отцепва. Входовете към самата база, към самия щаб се запечатват с автомобили, с пустинните котки, които само военната полиция има такива. Направо чуваш куршумите как свистят покрай тебе. Едно си в филма Рамбо. В един момент спира да те е страх нормално, да те е страх, защото той е картечен огън на постоянно, разбирате ли. Там се стреля с калашници. Виждал съм останки от камикадзета, от убити хора, от катастрофи. Няма по-лошо нещо от войната. На Златко Киров му харесва това, с което се занимава днес, защото като таксиметров шофьор се среща с много хора. Приятно му е да се грижи за комфорта им, докато пътуват. Понякога караме Бургас, Обзор, Слънчев бряг и така нататък. Минерална вода имам един стек от Заря. Сега човека слиза от самолета, откъде да се вземе вода. Черпя го нормално, струва никакви стотинки. Важното е човека да се чувства комфортно, спокойно. Бившият рейнджър има и хоби. Подводният риболов е любимото му занимание, когато почива. За целта разполага с харпун, плавници и всичко необходимо за гмуркане. Казва обаче, че въпреки опасностите по време на мисиите в Афганистан, част от него остава при братята му по оръжие. А ако може да се върне назад, отново би избрал армията.